Трафикът се осъществявал под прикритието на легални търговски сделки, превозвани с контейнери на големи фирми спедитори, като наркотичното вещество кокаин е било укрито в превозваната стока. В края на януари служители на ГДБО под надзора на специализираната прокуратура задържаха в София близо 550 кг кокаин, импрегнирани в над 6600 кашона с плодове, внесени от Колумбия. При акцията са задържани 4-ма, 3-ма от тях са с повдигнати обвинения за участие в организирана престъпна група за трафик на наркотици. Иззетото количество кокаин е на стойност над 19 милиона евро. В хода на разследването е установено, че кокаинът е внесен от международна престъпна мрежа, чиято последваща цел е била да организира на българска територия лаборатория, в която химици да извлекат наркотичното вещество, а в последствие то да бъде транспортирано в Кралство Испания и разпространено в държавите от Европейския съюз. След задържането в София на първата кокаинова пратка за Европа, разследването продължава на територията и на други държави. Преди месец полицията в Нидерландия задържа 1200 кг картонени кашони с импрегниран кокаин. Разкрити са и две лаборатории с над 1000 литра химикал за извлечене на наркотика.